Това ще си завършим разговора с вас, защото госпожа Корнелия Нинова е пред камерата ни в кулуарите, лидер на БСП и част от опозицията в пленарната зала в 49-я парламент. Здравейте, госпожо Нинова. Добър ден. Сега, единодушно беше гласувана оставката на премиера, респективно и на правителството. Каква е вашата първа реакция? Чухме гласове от типа, че даже този ход е закъснял за депозиране на оставка. Слушам ви. Още от самото начало на съставянето на това правителство и това мнозинство, ние сме заявили своята позиция против, защото това е ярка демонстрация на предателство на избирателите. Макар и да постигнаха математическо мнозинство, политическо и морално в политиката нямат. Продължаваме промяната и Демократична България. Така станаха фактор в парламентарната си група. Благодарение на обещанието, че ще променят досегашния модел на управление на ГЕРБ и на Борисов. А веднага след това се прегърнаха с него. Затова казвам, че има математически сбор, но е дъното на морала в политиката и на достоинството. Освен това, чисто формално, програмата, която те сами си написаха, не е изпълнена в нито една от сериозните части. Имат 5 приоритета. Шенген, еврозона, плана за възстановяване и устойчивост, инфлация 3% за да влезем в еврозоната и наредба и документи, които да уреждат финансирането на общините. Нито едно от тези 5 неща не е изпълнено. По отношение на законодателната програма на правителството и мнозинството, от предвидените в програмата 80 закона до края на декември са приети едва 11. Качеството на законодателството е под всякаква критика. Приемане на закони на две четения наведнъж, неспазване на никакви правила, промени на промените на законите, безумни предложения като промяна на конституцията през преходни и заключителни разпоредби на закона за съдебната власт и така нататък. Това, госпожо Нинова, да, слушам ви внимателно. Това са вашите аргументи на вашата формация като опозиция, ама искам да ви кажа, че това с промени на промени на закони, лоша законодателна инициатива. За съжаление, все едно виждаме още от същото и от предишни народни събрания, където дори БСП са били по-водеща фигура като играч на политическия терен. Не съм съгласна. Такова чудо не е било никога. Имате право да кажете, разбира се. Разбира се, допускани са такива случаи, прецеденти, не отричам. Но тогава бяха прецедент, а сега са практика. Сега по нормално приемем един закон, вече ще е прецедент. Сега, тези аргументи, разбира се, ще ги отнеса като въпроси, защото те стоят на масата, щом има такива обвинения от опозицията към управляващото мнозинство. Макар и правителството да е в оставка, ще имаме възможност в следващи разговори до края на седмицата. Искам обаче, преди да влезем в конкретиката на вашия коментар по отношение на това, което в момента се предлага като предбрачен договор, цитирам не политиците, които коментират, а политическите наблюдатели, да ми кажете, има ли проблем за вас в състоятелността на аргументите на опозицията и начина на водене на дискусии и риторика в пленарната зала, защото коментирахме и малко по-рано, че доста пошло така се проведе тази дискусия, тези разисквания. Минаха през пошлостта, като че ли без някаква конкретна линия като предложение, което да даде опозицията в българския парламент. В случая не мога да коментирам за вашата формация. Чух, има такъв народ с някои по-такива крайни изявления. Моля да не слагате опозицията под общ знаменател. Затова направих това уточнение, защото от вас като цяло не съм чула нещо конкретно в тази посока. Ние сме сериозна партия, работим с аргументи и с факти, не си позволяваме такъв език, лични обиди и груби янщини. Аз нося отговорност за парламентарната група на БСП за България и ви гарантирам, че, а и вие го казахте, ние в такъв тон не влизаме. Нашата задача е да критикуваме аргументирано, но и да предлагаме алтернативни решения. Мисля, че БСП сме го доказали. Какво? И годините, да. И днес. Тоест, в случая не приемате тази риторика от вашите колеги от другите формации. Добре. Разбира се. Сега казвате алтернативни решения, готови сте и винаги сте ги предлагали. Какво е алтернативното решение на политическата картина днес? Избори? Програмно правителство, за което говорихме последно с вас? Или нещо трето друго? Избори. Две в едно. И след изборите разговори за надпартийно, национално, програмно правителство с определен срок на действие и конкретни задачи с контрол от парламента за тяхното изпълнение. Обратно на това, което се предлага в момента, то е
само разпределение на порциите във властта, на властовите ресурси през регулаторите и съдебната система. Направим впечатление, четейки внимателно коалиционното споразумение и меморандума, двете неща, които се разменят двете групи, няма нито дума за политика. Няма една дума за демографска катастрофа, за здравеопазване. Думата здравеопазване не фигурира. Доходи не фигурира. Бедност, неравенство, увеличение на цени, стандарт на живот, няма такова нещо. Всичко е на теб 50%, на мен 50%. Какви конфигурации от хора ще преговарят? Създават три нива на преговори помежду си. Казвам ви, че това е абсолютно неработещо. Добре, освен това, да. Чух и предишния коментар, абсолютно добър и основателен. 25 регулатора, да ги променяш през нови закони, това означава една година. Добре, и за да бъдем още по-конкретни и за нашите зрители, потенциални дори и ваши избиратели, ви питам, какви са вашите, как вие бихте конкретно действали в тази ситуация? Как ще се назначават, по какъв механизъм регулаторите? Как ще се разпределят министерските постове? Защото в един момент, когато има коалиционни партньори, всички си даваме сметка, че вървят едни разговори, кой какъв пост да заеме. Но регулаторите най-вече, дайте да ги видим тях. Как ще действате? По отношение на Министерски съвет, ще се позова на времето, когато ние управлявахме с Продължаваме промяната и Демократична България, с цел да се преустанови модела на управление на ГЕРБ. Да уточня това, защото чувам упреци, ама и вие управлявахте с тях. Управлявахте, ама да. Съвсем друга цел. Не на мафията и на задкулисието, а сега те са в мафията и задкулисието. Та тогава, ако си спомняте, отделните коалиционни партньори имахме отделни сфери на управление. Икономика, земеделие, туризъм, социална политика при нас. Времето показва, че това е добър подход, защото се знае кой носи отговорността. И сега можете да ми питате мен, какво се е случило в икономиката? Първо място по индустриално производство. Какво се е случило в социалната сфера? 20 милиарда програма. За икономиката, нали знаете, че продължават да се говорят едни твърдения за оръжия, изнасяне към Украина и така нататък. Така, и тези твърдения бяха свързани с това, че индустриалният растеж се дължал на това. И че сме на първо място заради това. Тоест, сега какво се случва? Тоест, изнасяли ли сме или не сме изнасяли? Защото аз твърдя, че оръжие за Украина не сме изнасяли. Не се изнасяли. Същевременно има индустриален растеж. Естествено, и статистиката показва от какво е той. От кои сектори в икономиката се стигна до там. Металургия, електротехника и така нататък. Затваряме тази скоба. Затваряме, надявам се, въпреки че виждам, че отново се опитва някой да отваря, абсолютно манипулативно, лъжовно и никой никога през времето от тогава до сега не показа и едно доказателство за това, което се твърди. Да. Разбирам, госпожа, че това е медиите. Организирана пропаганда да срещу БСП. Не, говоря за пропаганда в случая, просто ви го казвам като нещо, което продължава да атакува вас като партия. Не виждам лошо да отговорите и в този част от вашата защита, ако щете. Но не е пропаганда, не е внушение от моя страна. Да знаете. О, не е персонално към вас. Аз имам предвид други сили, които винаги като наближат избори се хвърлят върху БСП с лъжи и с манипулации. В никакъв случай не ви е конкретно. За регулаторите обаче, дайте да изчистим регулаторите. Сякаш министерските постове по-лесно се разделят. С регулаторите виждате, сега какво ще се случи? Не се справят и с тази задача. В регулаторите, те това, което предлагат, е абсолютно политическа подялба. И то през закони. Само да отворя тук една скоба. Цялото задкулисие, което имаше до сега в държавата, излиза напред като узаконено такова. Като корупцията влиза в законите като възможност. Оттам става и ненаказуема. Това е един от големите въпроси, които тази сглобка допуска. И ще видите какво сериозно отражение ще има в годините напред. Как госпожа Нинова, да? За да закуват това положение, това делене на порциите в държавата, те го вкарват в закони. Но това, казвам ви, гарантирано. Добре, една година работа. Тази теза. Кажете ми обаче, как вие бихте го направили? Това ми е финалния въпрос, тъй като времето ни приключи. Имам още много въпроси, разбира се, но отговорете ми вашата визия за легитимно назначаване на регулаторите, как изглежда, какъв е механизма, защото очевидно този, който предлагат в момента вашите политически опоненти, не го приемате и смятате, че е всъщност част от мафиотското управление. Цитирам вас.
Не е ли очевидно? Това вече е черно на бяло и ясно. Как? Да. Категорично да не се допуска политическо парцелиране, партийни квоти, делене 50 на 50 или пропорционално. Ние сме за това такива неща да не се допускат. И пак ще се върна на нашето управление, когато участвахме. Да сте чули тогава за такива разправи и проблеми. Бяхме коректен партньор и никога не допуснахме подобни неща да се случват. Тоест, регулаторите да не се избират на партиен, квотен или там, както го наричат в сглобката, принцип, да се предлага на този принцип. Да си... понеже казвате не на партиен принцип, ма то парламента, като те са парламентарни квоти, така или иначе, пак ще го има този политически нюанс в излъчването. Партийни квоти имате предвид да не се вземат от политически фигури, т.е. точно така, политици, това имам пред. Партийни членове. Лица, както стана в БНБ. Както стана в Конституционния съд. Те си назначиха политическите фигури. А тези органи по презумпция би трябвало да са независими. Да. Тоест там не трябва да има политически фигури с политическо влияние, защото това ги прави абсолютно зависими във вземането на решенията. Благодаря ви, госпожо Нинова. Още веднъж имам много въпроси, но за съжаление времето ни приключи. Както се казва, до нови срещи в нашия ефир. Те първа ще видим и продължаваме промяната Демократична България, както и ГЕРБ 7.